Марти, ми покажи как правиш робота. Как правиш робота? Я пак, покажи ми как правиш робота. Ма кой робот прави така? Този син. Синия робот. Синя бот. Я кажи на камерата здравей. Дей. Кажи добър ден. Добър ден. Тая, тая. Кому кому? Камера? Да. Къде има камера? И там кому? Къде е там камерата, бе? Там кому каза той. Къде? И там тата. Оттатъка? Така. Тая. Я виж на пиленце. Я ми покажи носа си. Как е ударен. Тусо. Да идвам ли? Я ми покажи как си ударил носа. Я ми покажи носа си. Я ми покажи нослето. Я ми покажи и на кръчето къде се удари. Тук се удари. Тук се удари. Аз го изсазмачи. Ами я ми покажи носа си сега, къде се удари носа. Искаш ти да гледаш. Ти гледай. Какво има тук? Има така. Кои? Това тук какво е, явиш? Пав. Пуф-паф. Добре. Я ми покажи пак, Марти. Ами, как вървиш робота? Как правиш робота? Спомняш ли си? Ти пак искаш да видиш. Ами, я да видим сега тук какво има. Какво е това? Колатина. Кола червена? Те. Ами, това какво е? Бая. Какъв цвят е този багер? Син. Червен? Да. Браво на тебе. Айде. Ами, я ми кажи тогава, ти сега на колко годинки си? Само две? Само на 2? Да. Иха. Ма знаеш колко, как да броим, нали? Да. Как броим? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Айде да спираме апарата тогава.